Здравейте, приятели! Аз съм Алекс и в моя канал ще снимаме Brawl Stars. Ето, отварям го и чакам да почнем. И ще имаме предизвикателство. Всеки път, като спечеля игра с най-силния ми герой, като загуба с най-слабия ми. Ще видите кои са ми героите. Аз имам малък герой, защото имам и друг профил и не играя много по този профил. Но да, имам много малко, така че не ме съдете. И пишете долу в коментарите дали искате да играя Roblox или някоя друга игра. Ето, даже съм играл последния път с Dynamite. Но ако може да ми бъгва някой път профила, но аз не искам тези награди. Ето ми ги героите, имам 19 от 88. И сега ще почнем от най-силния ми герой, който е Бъстър. Не си отдавна не съм играл. Почваме и пишете дали новия сезон ви е як. За Brawl Stars. Буквално си зарилям пауъра от 8 бит. Колко е хитър! Видяхте ли го те неща? Той е чакалник. Печелих! Приятел ме къс. Ето и сега ще игра с... Казах, че такова ми е предизвикателство, ама за да не кажа, че съм нечестен, ще играя с най-слабия ми герой. Съм с... Чакай да го намеря. Колко? Него съм най-слаб. Ето. Истината не съм много добър с него и не съм играл много време с него. Тук пак имаме Франк Тупрем. Ама и в нашия имаме Франк най-добре, че... Ой, удариха ме! Да. И сега ми е толкова сбъга в телефона, че може малко да ви бъгва и на вас. Така че... Аз оцелях с толкова с малка кръв. Ама това ми най-слабия герой.
Хора, дайте лайк. Да това, че оцелях с най-слабия ми герой. Не съм и най-слабия герой, не вилаш, приятели. На къде сте ми тръгнали вие? Поне ние имаме още двама и ги бием. И ми печелим. Сега, за да не ми кажеш, че съм вишъл, играех с най-слабия ми. И докато не игра с всички мои и герои, няма да приключи. Той ще приключим след малко това видео, макар и кратко. Направя още една последна игра. Това ми е последната игра за това видео. Знам, че ми беше много кратко. Ще е. Като първо видео. И може да си купите дневникът на един гейминг ютубър на Криската. На мен много ми помогна. Имам 3 абоната, да, ама... Колко ми бъдва... Виждате... Приятели, явно не ми върви. Това ще казвам. Бай-бай. И до скоро.